училище славно, на планетата няма равно. Тук се учим и мечтаем, всичко искаме да знаем. Дали да се представим, не знаем, защото сме много известни. От училище Иван Вазов сме и сме чудесни. Вярно, понякога сме хулигани, но за това не ми се случиме. Нямаме равно. Математиката хапваме на закуска. Бележитите дати на същи изпеем. Природата пазим чиста, защото за нея милеем. В училищните правила се борим разкровено, а там, където не успяваме, се примиряваме временно. Знаете, ние сме болни, мили, да променим живота сме решили. И защото сме много различни, Славури всички ни наричат. Шоколадната. Шоколад пай, беше шоколад. Аз обичам шоколад. И аз. И аз. И аз. Some